Здравейте! Сега ще ви покажа как да изстреляте капачка от шише. Целта ви е нужно едно шише от минерална вода, малко, не е значение на какво е. Поставяте шишето на земята, настъпвате го и с една ръка го отвивате и го изстрелвате. След това да го изковате, взимате го, надувате го, пак го затегате, здраво, хубаво, обилно. И за да не забравяме, ще повторим. Тъпаме го край. Но не затегнете хубаво капачката, защото иначе лошо става. Няма вода, но ще става. Това е. Гледайте сега. И туп шишето рече. Ако ви харесва видеото, направете палец нагоре, пишете какво мислите за видеото, абонирайте се и аз ще се абонирам за вашето. Чао!